Дар Бороджиев, категория скейл, 24 април. Топка 9 кг. Често задръж само малко, че не се виж. По-нагоре, по-нагоре го видим. Дъмбели 17,5. Сантиметра. 1,57. Нищо не се вижда, но Казвай ни да само пребери следващото упражнение. чакай да ги напиша. Спрати ли си никой някъде? В Фейсбук. Кажи като си готов. Една секунда. Давай. 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Да, добре си, много си. Давай, още така. Давай. Давай. Още 5 остава. След това си на лобъл. 40. Давай. Добре, Бошко! Супер си! Няма да се върнем след Аре, Бошко! Накъсвай ги разумно! Четири. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
малко разтръскай краката, Бошка. Не се изсипва изцяло, защото после няма да имаш за кутията крака. Дай влизай, спокой си почивки. Това си на 33, нали така? Да. 34, 35, 36, 37, 38, 39. Е, сега почини малко за 40. 5 секунди. Само 30 бокса. Джамповода. Разтръскай крака и почва кутията равномерно и работи, няма бързи. Защото като правиш много дълго почивки се удавиш. Така, разтръскай краката и влизай. Дай. Добре. Едно. Давай, те ще тръгнат. Давай. 2. Давай. 3. Давай, ще тръгнат. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ще тръгнат. Много изсипа лош. Тръгнат. Разтръскай малко краката и пак влизай. На по 5. Чули, Бошка? На по 5 и не прави много дълги почивки, защото ще стане по-зле. Така. 11. 12. Дай. 14. Не слагай ръцете на краката, обаче горе път си. Давай ти си. 16. 17. 18. 19. 20. Айде още 10, давай. Разтръскай краката. Така. Дай влизай. Колко станаха? 10. 10 имаш, давай. 10 са, 2 петички са. Правиш го. Давам, че Всичко от корема, никакви крака, давай. 2. 3. 4. 5. още 5 ги затваряме кутията, там ще почем краката на среща. Разтръскай малко, не спирай изцяло да движиш, защото ще се блокираш. Имаш много време, спокойно. Айде, влизай. 5 бройки са. 1. 2. 3. 4. Добре, 5. Браво. Айде, дъмбери. супер си, дъмбери. 20. Не ги прави наведнъж, защото след това имаш 20. Лолок имаш след това. Да. На лолока трябва да правим по 2-3. Ще видим как се променят бошката, ама сега тук Да. можеш на едно. 2. 3. 4. Добре. 5. Така. Разтръскай ръцете, краката. Не дай да сядаш, ще се блокираш. Краката не трябва да ги притискаш като си на комплекс. Разтръскай, движи леки крачки, влияш на дъмбъла пак. Арам, чети си. Айде. 1. 2. 3. Добре. 4. 5. Учини 5-6 секунди. Айде, свърши половината. Още 10 ти трябва. Дари заключвай хубаво ръцете горе. 1.
2. 3. Давай, заключай хубаво ръцете. 4. Така. Айде още. 5. Давай, имаш още 5. Почини малко, разтръскай ръцете и краката, движи се, не дай да се свиваш. Не дай да се свиваш. Влизай последна петичка си. Айде, ложка. Едно, айде. Супер. 2. Още 3 останаха. 3. Още 2. 4. Добре. Айде, 5. Вземаш 10 лоуока. Разтръскай ръцете. И просто ги почвай дали. Едно по едно, едно по едно, едно по едно. Просто да минават. Бавно като ги правиш, ще свършат. Правиш което чуеш, правиш което чуеш. Ама чуеш какво на... Айде. Давай, давай. Правим ли? Едно по едно, давай. Първо краката вдигаш горе. Давай, движи ръцете. Хоп, хоп, хоп. Колиникъде. Пипай с другата ръка и слизаме. Да, браво. Точно така. Перфектно, една бройка. Перфектно си го давай. Правиш ли? Давай, давай, давай. Едно по едно, едно по едно. Да. Давай, давай, давай. Едно по едно. Ръка по ръка. Разтръскай раменете, защото ще ти гръмнат в ръцете. Които вече са гръмнали. Давай. Можеш, момче. Имаш 5 минути. Но те минават бързо тези 5 минути. Как? Гърчи се като червени, давай. Всичко вкарай. Така, браво, браво, браво. Дай. Пипаш, връщаш. Браво. Добре. 3, давай, още 7. Там, че можеш. Дига един крак. Давай, ей това е. Давай, айде, още едно. Хоп. Добре. 4, давай. На половината си почти. Моля? Да. Сега ще донесам. Давай, почвай. Те ще чистят после. Ще кажем, че са се били. Айде, едно по едно. Точно така. Давай. Оп. Добре. Браво. Айде, половината си още 5. Давай. Айде, още една ръка. Да пипне само. Давай, още 4 останаха. Имаш 2 минути и половина. Момче. Дай го. Давай. Стигни кръста бошка. Давай. Още малко. Айде, браво. Добре. 6, айде, 4. Айде, още 4, едно по едно.
Давай, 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 да. Айде, още малко остана. Обаче капитален комплекс е човек. Всичко ти е в краката и после трябва да отиде в раменете и поставя на улица. Колко станаха, извинявай, 2 ли са? Не, бройки. Три. 3 бройки. Аре, Бошка! Давай. 3 бройки ще ги затворим, това. Дай, момче! Можеш! Можеш, знаеш, че можеш! Давай! Айде, още една. По сантиметър. Още. Айде, още 2. По сантиметър ги движи. Айде, имаш. Една минута имаш. Даже минута и повече. Давай. Точно. Дай, момче, можеш! Това е последното лово, момче! Давай! Още едно ли беше? Още едно, Дарик, още едно. И веднага отиваш след това на гребния тренажер. Давай, ще ги направиш. Ако трябва да пълзиш до гребния тренажер, почваш да го движиш. Давай. Айде, давай. Давай. Дай газ тук. Имаш 20 секунди, давай. Десет секунди. Давай всичко. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Браво.